Добър вечер, уважаеми дами и господа. Добър вечер, жители на нашия град. Добър вечер на всички гости, които са тук заедно с нас тази вечер. Продължават празненствата по случай Деня на Чирпан. Тази вечер те ще бъдат с един изключително любим наш тракийски оркестър, оркестър Канарите. Едни хора, които са с нас заедно на нашите празници толкова много години, които ги правят истински и незабравими за нас. В тези 8 години, докато аз бях кмет, ние с тези хора станахме изключително близки. Искам да ви споделя някои мои впечатления от тях, защото съм изключително очарована и впечатлена. Очарована от това, как един човек, който за мен е истински чирпанлия, макар от толкова много години да не живее в нашия град, обича всички нас, обича всички вас, обича своя град. През тези години той говореше за нас, за града ни, само и изключително хубави неща. Той е много позитивен, много усмихнат и когато застане на тази сцена, повярвайте ми, ние не можем да го свалим от нея. Защото, казва той, тук отдолу пред мен са моите приятели, хората, с които съм прекарал много от годините в своя живот. Това е Атанас Стоев. Уважаеми съграждани, много ми се иска всички ние да бъдем като него, да обичаме и пазим града, в който живеем, да сме по-позитивни, по-добри, по-усмихнати, да сме заедно в хубавите и в лошите моменти. Защото няма нищо по-хубаво от това. Всички заедно да сме тук на нашия празник. И тъй като днес е последното ми излизане като кмет на община Чирпан, аз излязох тук, за да ви благодаря. Да ви благодаря, че вие 8 години бяхте заедно с мен. Че бяхме заедно в нашите делници, които не винаги бяха лесни. Че бяхме заедно в нашите празници, които според мен бяха винаги хубави. Да ви благодаря за цялата ви подкрепа и доверие към мен. Желая ви здраве. Не забравяйте никога родния град и верните си приятели. За мен беше чест. Хубав празник. Искам да чуя вашите аплодисменти за една дама, която 8 години, не съм малко, е дала всичко от сърцето и душата си. Кичела да излезем отпред. Уважаеми приятели, съвсем непринудено Кичка Петкова излезе, за да каже всичко това за нас и много ни развълнува с Наско. И тъй като тя тук пред всички нас и вас обяви, че това е нейната последна среща, на нас лично ни е много мъчно. На един ръководител винаги му е било трудно, защото колкото и доволни хора да има, толкова са и недоволните. Но повярвайте, никога не може всички да бъдат удовлетворени еднакво. Но моля ви, нека още веднъж силно да аплодираме Кичка. Да й благодарим за всичко това, което е направила със сетни сили за град Чирпан. Кича, обичаме те, разделяме се, но оставаме завинаги приятели. Уважаеми съграждани, приятели и гости на Чирпан, с всички вас с годините се познаваме и аз съм сигурен, че на много от вас празниците са минали с нашата музика на Канарите и с песните, които сме изпяли за живота, за вашето настроение, за промените във времето и с всичко това, което сме го правили, винаги съм имал предвид вкусът и разбирането и душевността на черпалията. Чирпан е градът, в който аз съм пораснал и от тук са тръгнали всички мои посоки. Приятно ми е тази вечер, че на този празник
поканата на общината в лицето на кметицата госпожа Гичка Петкова с такова вълнуващо чувство и израз на приятелство и уважение към нас, защото нашата колективна работа, нашата колективна музика, игра, тя също се нуждае от хора, които ръководят и които понякога решават за вашето настроение, за вашите празници, как да се организират всички тези неща. Благодаря на всички, които сте тука и които не могат да дойдат поради лични причини. Ще се постараем да доставим настроение такова, да се върнете вие във времето и да почувствате новото време и нашата обич към вас. Благодаря ви на всички. Уважаеми приятели, уважаеми жители и гости на Чирпан, още веднъж искаме да ви честитим и празникът, въпреки че официално беше вчера. Ето че ръководството на града се е постарало повече дни с много богата програма всички да отпразнувате националният празник. Още веднъж ви благодаря за това, че дойдохте тази вечер и на нашия концерт. Мисля, че няма нужда поименно да представям всеки един от вас. Всички вие ни познавате. Сигурна съм, че обичате и живеете с нашата музика и песен. Просто ще предложа на всички вас. Нека забравим делничното, нека извием кръшни хора, защото черпанли са единствени в цяла България, които умеят и знаят как да се веселят. А ние с нашата музика и песен се надявам да направим срещата ни един добър спомен за винаги. Благодарим ви още веднъж весели и приятни минути с музиката и песните на нас оркестър Канарите.
Москву. Тайно-Левский си премира дую. Средно-Донецкого треба, он ще навели кръвта, що пролакал твой пече. Средно-Донецкого треба, он ще навели кръвта, що пролакал твой пече. Що не краще мене, чимбаре, як серце тобі постало. Твоїте друзя, у мене твоя казня. Ту любі мене малюся, моя твоя любов і песня. Ту любі мене малюся, моя твоя любов і песня. Чимбаре, чимбаре, як сіх мене, що мій крамо, чимбаре, чимбаре, в тей серце до мій простане. Нехай аплодисментите за всички чирпанли, песенте за вас. Ние сме канарите, нека се представи на здраве на свени на всички вас да пожелаем. Ние сме канарите, нека се представи на здраве на свени на всички вас да Yeah.
село аз пораснах и не знаех друг живот. В душата все не боли, черна работа и пот. Като малък не заспивах и живеех с мечти. Сигурно съм правил грешки. Нека мама ми прости. Искам писмо да напиша. Аз на мама с две ръце да ми кажа, че ми липсва нейното добро сърце. Искам писмо да напиша. Аз на мама с две ръце да ми кажа, че ми липсва нейното добро сърце. Искам, мамо, да ме чуе твоето добро сърце. Знам, че вече още чакаш там за това лукопене. Искам, мамо, да ме чуе твоето добро сърце. Знам, че вече още чакаш там за това лукопене. С мечти, сигурно съм правил грешки, нека мама ми прости. Като мама не разбирах и живех с мечти, сигурно съм правил грешки, нека мама ми прости. За мама да ме чуе твоето добро сърце. Знам, че вече още чакаш там събрано толкова бе. Искам, мамо, да ме чуе твоето добро сърце. Знам, че вече още чакаш там събрано толкова бе. Ева, ни, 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 ни
срещна ми бяха. Благодари на ръководството на община Чирпан, в лицето, разбира се, на проекта госпожа Кичка Петкова, която повежда празничното хоро. Благодарим на нея, на мигато, на всички, които се погрешиха отново за този празник. Очакваме всички приятели, присъстващи, се хванат на хорото. Ще бъде мой, да бъде,
Калинан Полковски, не вика, очи не речки, да ни шпана тава. Очите варичве пиете, пана нама, чекайте варичве реши, пана нама. Очите варичве пиете, ама нама, чекайте варичве реши. Thank you.
Thank you.